Моля хората, които не могат да издържат на страшни игли, просто да не гледат това видео. Здравейте, пичове. Чак се извинявайте за малко. Така. Извинявам се още път. Така. Здравейте, пичове, аз съм Devil Boy и днес ще играем малко хорор игри. И една от тях е Five Nights at Freddy's, накратко FNAF 4. Така. Не знам кога играхме преди FNAF, но беше пълна изручина. Сега изручината ще е още по-голяма. Защото тук ти играеш FNAF 1, седиш на стол и ти е добре, ама докато ти играеш FNAF 4 трябва да имаш тая кенефа да ти тебе, нали, много близо до тебе, и също така да имаш много чиства гащи. Ай, стани ме просто. Мега голото бак. Така. Добре. Трябва да се слушаме. Така, добре. Всичко е чисто. Остава. Мале, почва се. Ето тия, за какво има две врати? Те са отворени то през нощта. Точно. Ах ти глупостта. Така няма го е страх и той с фенер, той малкия. Трябва да стани, бе. А тая игра нещо за книга. И бъгва. Така. Добре, чисто е тука. Така. Много е страшно. Тука рискът ти е много голям. Защото това е голяма изручина. По-голяма изручина от Five Nights 4 няма. А, Five Nights преди 5, естествено. Бах ти глупостта. О, не, онова не е за хора, които за хора, които играят хора на игри. Не, за такива хора, които си играят такива готини игри, като екшени, като GTA 5, като мен. Аз обичам да игра хора на игри, обичам да игра и такива, ама нема кеф от хора на игрите, просто е така. Защото просто е така, нема кеф, не знам защо, ама нема кеф. Така. Вече е 2. Чува се нещо. Чувате ли го това? Ето го! Видяхте ли го? Видяхте ли го? Майко! Видяхте ли го това нещо? Ето го.
Край. Правиш, бе? Не, бе, върни се. Добре. Това е добре. Ся. Какво става? Чакайте малко. Котката просто беше до прозорца на това на моята къща и ма издразни и я такох. Я изгоних. Видяхте ли от това? Е, пичо, това видяхте ли? Що аз не съм сляп. Не, аз съм сляп, това видяхте ли? Трябва ми кажа, че не сте го видяли това. Мале. Мале само какви звуци чувам. Мале само какви звуци чувам. Не трябва да ги чувам. Не трябва до сега да ги издържа. Сега е 5 часа. Значи тя ще умра от яд, ако някой ме убие камни. Не, се изплаши ми, ще умра от яд просто. Е така, ще си изям пръстите. Ще си... Не знам какво ще направя. Не щупа нещо. Ако сега умра... Така ще се изнерва, че няма на къде. Това майче демо игра. А не само... Да знаете за какво стана въпрос. Супер. Ще се! Уу! Мехило! Давай, разбрах от мене. What? Какво това е? Пиче, това в играта ли е? По това време, бе? Къде? Какво става така? Какво става 60 секунди? Вижте звуци, бе! По това време, бе? Каква е та кукла, бе? Кво е това, бе? Бах ти! Е, кво е това, бе? Вижте секунди, какъв тон е изрод на стола, бе? А, е изрод, чуваш ли, бе? Изрод. Е, изрод. По това време, изрод. Какъв то хикс, бе? Ще минаш на гости ли, бе? Изрод. Е, изрод. Изрод. По това време, бе? Мале. Казвам ви, че тука ще има пръснат. По това. Не, това време става се по-малко и по-малко. 12, 11, 10, 8. Yes. Майчка, страх, мен е страх. 3, 2, 1. Ту, бат, ти си лош. What? Фали беш? А, не, втора наш. What? Кво беш това? Втора наш правим. А не ми кажете, че има изроди, бе. Мале така, мале ми хареса. Мале не ми хареса това, че съм. Не ми хареса това. Така бия за 12 часа. Не ми хареса. Е, пичо, никога не играйте 15 пейкл. На тъмно, без да не пуснат телевизора. И на такова, никога не играйте хорор игри. Аз си го това го знаете от батко видео, бе. Никога, ама никога, защото просто трябва да взимате 8 чища гащи и просто преглеждате леглото преди да легнете, защото видяхте ли го това, дето беше там? Видяхте ли? Майко, майко.
Пичо, няма да издържим втората нощ, понеже, нали, ми свършва времето и трябва да спирам. Та... Пичо, това ще бъде всичко за този клип. Аз бях дебил. Ой! Ако клипът ви е харесал, просто дайте палец нагоре. What? Хубаво. Харесайте им Facebook страницата и се събнете за моите приятели. Айде махнете цяла нещастници. И аз бях Дейл Бой. И писам на ви. Чао. Faster than a boat, faster than lightning. We are the farmers.